Изключителен парад в Москва. Много, много грандиозно събитие. 70 годишнината от края на Втората световна война. Добре дошли, обаче казвам, в нашето студио на Карла и на Башар Рахал. Добре дошли, добре заварили. Карла, Здравей, ще кажеш, ще се събуда нещо. Да, малко да. Как се събудихте тази сутрин? Много хубаво. 9 май. Какво казваш? Как се събудихте тази на нас сутрин? ти говориш, Аз в 6 часа се събудих. Защо аз толкова събуда рано сутрин? Правя питка сутрин. Така ли? Да, всяка сутрин, след това карам велосипед и към 9 часа пия боза с баница и след това всичко останало. Аз само за бозата се включвам. Да. Как ви Велосипеда дойдохте не ми тук? е. Или кой? С велосипед пак. С велосипед. Имаме вече такова двуколка. Хапна от Рикша. С рикша, питката отпред и сега ще почерпим хората на BTV с своето присъствие. Да. Много се радвам на тази среща. Карла, 10 години играеш един спектакъл при изключителен интерес, моноспектакъл. Как се чувстваш в тази роля? Тя е изключително комедийна. Значи, виж, този спектакъл аз много го харесвам. Освен, че и брат ми много харесва, всъщност това е единствен човек, който на 100% подкрепя този спектакъл, защото той Мартин, Данчо и майка. Да, претърпя някакви... Той беше поставен на сцената на Народния на 4-ти етаж, след това беше махнат по незнайно какви причини. С Камен Донев също и той не знае. След което обаче аз разбрах, че много хора искат да го гледат, че било нещо страхотно. И аз викам, окей, що ме толкова страхотно, и се видях с Любен, един мой приятел, най-вероятно може би го познаваш, но не мога да се сетя. Извинявай, че те прекъсвам. Няма да разкажеш 10 години от историята на спектакъла, защото няма да ни стигне време. Остави да говори сега, не се намесва и винаги и така правиш. Да, разказвам историята на целия спектакъл. Карла обича да бъде контрирано от време на време, за да се изнерви леко. Това е от детските години, ти го правиш. Добре, продължавай, извинявай. Добре, ще се кръта част. Да, поне 8 години наведнъж ги заби. Значи, след което започна да игра в Студио 5. Да. И дойде момента сега да го играя в модерен театър. Не е модерен театър, а е независим театър. Да, това е новото му име. Знам, че беше учреден, едва ли не открит онзи ден на 6. От Слав Бойчев, да, той пое този театър, който стоеше така и не работеше, и му пожелавам успех. Това е бившия модерен театър, сега е независим театър. Ние се базикаме, че е независим, защото от него нищо не зависи. Но ще има много... Има страхотни спектакли и много се радвам, че на откриването беше пълно, препълнено, много спектакли се играят и един от тях ще бъде и този моноспектакъл. Аз искам да поговорим малко за Мартин, Данчо и майка им. Нека да видим едни кадри, които Башар е заснел. Добре. Мартине, вземи с греблото го с мървака и го изхвърли в морето. И въобще каквото ли ви харесва, всичко, майко, в морето. Морето, Мартине, маме, превръща всичко на петрол. Възглавничката, дюшека, пояса, топките, фризбито, няма да ги забравим. Книгите ще ги забравим. Не ви е срам. Гледа вас, извинете, децата тук ски идиот се мъчат, как съм ги родила. Данчо, махни тая медуза тук, не ми носи тук тази медузотия, чуваш ли? Защо ти е тая медуза, кажи? Я виж, другите деца с медузи ли играят? Кое дете държи медуза? Виж някой други дете да носи на майка си медуза или водорасти. Кажи бе, Данчо! Това ли заслужавам аз? Ако бях спала, ще го да ме плескаш на лицето. Мартине, остави пламата на чичкото, напълни му устата с пясък. Карла, кой е по-добър, Мартин или Данчо? Кой слуша повече? О, колко хубав въпрос задаваш. Мартин? Не знам. Те въобще не ме слушат и двама. Се си прави каквото си иска. Между другото, пиесата е написана по истински случай. Аз им чувствам, че тя е написана специално за теб. По истински случай. Разкажи каква е ситуация. Тя не е написана специално за мен, обаче аз мога много добре да хващам такива образи. Защото от малко са ми много интересни такива хора. И явно просто така, в смисъл, успях. Въпреки, че в началото, когато беше поставена пиесата, ми беше много трудно. Толкова трудно. И до сега ми е трудно да играя, защото аз не намирам толкова близки черти между мен и нея. И всеки път преди да излеза, аз трябва просто да влеза на 100% в някакъв друг човек. Но аз вече я познавам много добре тази жена и много. Откъде черпиш енергия за този образ? В смисъл,
така припознавала ли си някой в този образ? Може би, когато се роди детето ми, усетих така нерва, с който човек трябва да има железна нервна система. Имаше ли Матьо? Излез от водата! За да може да издържи едно дете. Не знам дали тогава Камен не ми се обади, ма не е тогава. Не знам. В смисъл, не знам кога всъщност наистина на 100% може би се получи образа. Не знам дали въобще на 100% се е получил. Много е труден образ за игра. Както ти казвам, той е написан по истински случай. Стоян Радев е... Станал свидетел, сигурно. Бил свидетел на някакъв плаж. Е видял такава жена, която за някаква възглавничка е говорила. 3 часа Стоян на мене ми е разказвал, защото аз преди 2-3 години, когато репетирахме Стоян Радев с Снегирьов, една пиеса по Достоевски, седях долу в камерна сцена и имаше още недоизяснени неща в мене за тази героиня. И го питам: Стояна, моля те, разкажи ми още нещо за нея, защото има нещо, което аз не разбирам за тази възглавничка. И той ми каза, той започна ми каза: виж, тя просто 3 часа не спря за някаква възглавничка, която загуби в морето. Не спря Божке как изчезнал тази възглавничка и всички тези неща. И по принцип преди 7-8 години това се е случило. Той е разказал тази история на Камен Донев и Камен написа хубава пиеса. Страхотна пиеса. Да. Ти докато си снимал Карла в тази сцена, която току-що видяхме, ти се кикотиш през цялото време. Да. Аз си обожавам. Аз обожавам да играя. Аз знам, че е страхотно напрежение да играеш моят спектакъл, защото няма кой да те спаси. В смисъл, и ти го знаеш много добре. Излезеш на сцената, ти си сам пред някакъв бетон от хора, които не знаеш в какво настроение са днес. На всичко отгоре всяка публика е различна. Но аз го обожавам да го гледам. Ти не се ли изкушаваш да се качиш на сцената, като гледаш Карл как играе? Не. Искам да си я гледам нея, толкова ми е сладка, че просто... Наистина е впечатляващо. Между другото, Камен, кой беше казал да минават хора по плажа? Беше много приятно. Минават ли при тебе? Може би хубаво аз може би да изненадам да мина, нали, с царевица да продавам, нали. Българишен витаминен, нали. Кога не сте се срещали на сцена? Много давно. Ние сме се срещали с теб от надвис. Не, как бе? Дон Кихот играхме. Дон Кихот играхме заедно. Дон Кихот, там не сме работили. Иначе в киното сте се срещали. В киното, като гледаме кино заедно, много се срещаме. Ходим заедно на кино едно време. Много хубаво, тя си излиза по средата на филма, защото така нищо не разбрах. Изобщо не ми се слуша този филм. Повече не ми е интересен. Аз гледам разни екшени оплетени, а тя въобще не е на този. Давате ли си съвети един друг, когато попадате в сцена? Аз обичам да питам Карла за съвети. Тя не знае, май сега ще го призная. Тя има много точна преценка. Аз обичам да се държа, все едно съм по-големи от нея. А всъщност си по-малкия. Аз всъщност съм по-малкия и обичам да питам кака си от време на време разни неща. И тя, между другото, понякога има толкова точна преценка за някакви неща и каза с много точни думи. Аз даже се очудвам колко точно нацелва. Независимо дали е за роля във филм, дали е за... Независимо за какво е, има си точната преценка, но аз няма повече да говоря за това. Имате ли незабравим образ или случка от детството, нещо, което винаги си спомняте? Да, как ни бях хванали да крадем джанки. Хайде, разказвайте се. Окачвахме се на един... Ние имахме там Бобевски, беше той диригент в хор Госларче. Имаше най-хубавата джанка и с Ани и Диана, наши приятели, се катерихме на гаража. Карла беше по-пълничка и не можеше да слезе от гаража, като ни подбере оня с кола. Дете не съм била по-пълничка. Ти си... Да, продължавай. И какво? И всъщност той излиза, сега ще видите, вие, нали, с един кол да ни бие. Те с пръчка излиза. И ние хоп-хоп, тримата скачаме. Карла, бий ме, аз няма как да скоча така бързо от гаража. И тя остане той, айде, моето момиче, слез тук, хване я. И помогна да слезе. Карла, какво толкова? Са 3 джанки съм си взела, много важно. Тя умее да вкара чувство на вина в хората, които за прости неща стават злобни. Карлита, е твоя любим момент от детството? Аз имам много. Ние като деца правихме къщички от картони. Ходихме да крадеме картони. Откъде ги крадяхте? Не знам, търсихме... Сега не знам, и брат ми, също може би брат ми участвал, но си имахме някаква групичка там, която за нас беше много важно да си построиме къщичка от картон. И имахме люляци в двора, и в които да си направим тази къщи. Ще спомням, че търсихме къщи специално, където има гуми, картони, но картоните бяха най-важното нещо. Друга смешна история, ама тя е свързана и с брат ми, и с Иван Бърнев. Да.
с колата, Шкодата, която аз първата Шкода, която си купих в надфис. Това беше много за 10 лева. Не, за 200 лева. За 200 лева. 200 лева. Вие продавахте за 10. Вие купихте за 40. Нищо, това беше старата. Но тази Шкода се палеше с стотинка. Скоростния лост, като кажеш на първа, падаше, вратата на всеки завой се отваряше, а чистачките в един дъжд, няма да забравя някакъв жесток дъжд, тръгваме за Варна с Иван тримата, Карла, аз и Иван, ама влияе такъв дъжд, аз викам, Иване, пусти чистачки, той ги пуска и чистачки почват. Това нищо не е. Аз с Иван в Бърнев съм карала на кой мост беше Варненския? Варненския мост, Аспаруховия мост. И караме в някакъв страшен порой и изведнъж капака целия. Обаче ние продължаваме да караме. Не, тази Шкода беше жестока. Също порой съм карала без тия чистачки. Това са много хубави спомени от детството. С коли, така, добре. Но най-хубавото аз за какво разказвам, че всъщност ние ще трябваме да тръгваме с тази Шкода за морето. И аз казвам, аз ще я шпакувам сама. Тя имаше такива... Сещаш ли се? Ръжда. Нали, по принцип трябва да си на шпакловка да махна тая ръжда. А Карл, знаеш как шпаклова? Вали дъжд, с чадър и с сушуар. Аз съм била малка, нали? Да мисля, че съм луда, не съм... ще удари ток, вали дъжд. Как може? А тя си пуснала разклонител, шпаклова и само еди с четка черна. От чадър викам, Карл, ти нормално... Мъжът заваля дъжд. Ако не беше завалял, следващия ден трябваше да се мина с тази Шкода. Мисъл, нямаше как. Добре, да ти разкажа, че аз бях с този спектакъл Мартин Данчев майка сега в Виена и в Братислава. Разкажи ми, имала си много хубаво пътуване. Много ми хареса града Братислава, повече от Виена. Бях с Ваня Радева, която ми показа целият град. Изключителен град. Изключителен. Моля те, разкажи. Изключителни мъже. Значи аз не съм виждал по-хубави мъже от тези в Братислава. Сериозно? Наистина ти го казвам. Много стройни и те гледат лошо. Така ли? Ей, много секси. Много секси. И какво? Нищо. Беше много хубаво. Не, гледай сега. И какво ще разкажа? И нищо. Цялото пътуване беше интересно с това, че Карл трябваше в 7 часа да излитне със самолет. Но явно в 7 часа обаче... Няма, не е така. Значи аз се качвам на австрийските авиолинии в 8:30 вечерта с супер багаж, целият реквизит, декор и всички тези неща. И цялото притеснение, тя много мръз да пътува с самолет. Да, и в 8:30 се качвам, но почва си говоря с някакъв млад инженер, който още има 4 инженера, които също ще пътуват за Братислава. И в момента, в който се качваме, става, нали, 8:35. Обаче минат 5 минути, 10. Аз викам, ти представиш сега, ако падне, нали, самолета, нали, какво става, нали, така всички тези неща. Минава 10-20 минути. Той бе, нищо, какво като паднем сега, нали, това е едно друго. И някъде към 9:15 бяхме, като бяхме в 9:15, ни сервират сокче с вода. Но ние сме още на летището. Много дълго разказваш. В крайна краща да не излитат. Не излизате и Карл казва, категорично няма да пътувам с самолет. Тя ми казва, аз ще пътувам с автобус. Това е знак, няма да пътувам с самолет. Аз казвам, Карла, знаеш колко? 9 часа е. Това е час и половина полет иначе. 9 часа или 10 часа автобус. Не е такова. Качва се в автобуса? Качвам се в автобуса, пътувах до Братислава. Върнах се едно навръщане, имах една ужасяваща история, защото аз казах, че ще пътувам с рейс, само ако ми дадат 2 места, за да ми е удобно. И в 8 часа се качвам от Виена за София, вече на връщане. И отзад, как се казва, двама роми. Двама роми, да. Как се казват? Не спряха да говорят. Аз вече спъх към 10 часа. Не спряха просто. Аз викам, само си викам, млъкни, просто млъкни. Няма, не разбираш, не спира. И не стига, че не спря, ами по едно време ми казва, може ли да си дръпнеш седалката напред? Аз за първ път чувам, че във рейс трябва да се дърпа седалката напред. Защото на отиване... Да, ще го разкажа. Защото на отиване на мен шофьора ми показва как да се дръпне. Оказва, че в целия рейс няма да може да се дръпне седалката напред. Назад. И тази ромка, тя продължи да ме нервира, а мен беше много удобно. Тя, гледай я сега, бе, с едно спален вагон си е взела тука. Разбираш ли? Ама не спря просто, не спря. Щяхме да се сбиеме, аз просто наистина щях да я пребия. Аз съм склонна, но съм с железна нервна система просто. Как мина спектакъла там? Много хубаво и на двете места мина много хубаво. В Братислава беше по-смешно, в Виена беше по-стройно. Това е, което мога да разкажа.
Добре, И сега, на 22 май, на рождения ден на майка ми. На вашата майка. Да, не на на нашата твоята, майка. на вашата майка. Да, тя е наша, обща. На 22 го играе в независим театър, така че всички, които искат да видят и да се посмеят от сърце, да заповядат. Пиесата е много хубаво написана. Много хубаво режисирана И Много хубаво и много хубаво режисирана. изиграна. Да. Ей, пък скромни бе, как да кажеш? скромни, забавни, благодаря ви. Благодаря ви, успех на спектакъл. Благодарим ти, Дианка, Ще толкова дойда се да радвам. го гледам с най-голям. Аз също. Успех, пожелавам И на вас. Чао. Останете